Здравейте, уча Семени. Добре. Да се представите на нашите зрители, те опознавате, че но все пак. Свещеник съм в храм Света Богородица, енорийски свещеник и имам научни интереси в областта на християнското богословие, пастърското богословие, на богомилското учение, различните инославни и иноверни учения, исляма. Дисертацията ми е на тема чин за прием на сарацини в църквата, т.е. на мюсюлмани. Това е накратко. Накратко, но нашия повод е във връзка с проведената конференция, която състоя на 13-14 в София. И ви участвате в тази конференция, покани сте в тази програма от професор Христов. Да. Значи, вие сте в течение, имаме, бих казал, даже серия от предавания, които са написани, които бяха посветени на темата на богомилското учение, историческото му развитие и проявите му в съвременна България, така нареченото ново богомилско учение и неговите така приемници, хората, които го разпространяват. Опита да бъде представено като същинско християнство, като изконно българско учение, дори да замести по някакъв начин християнската вяра и ако може да отмести и църквата. Отче, аз връзка с това да питам. Ето евангелисти, протестанти, включително католици, след толкова години в България не можаха да направят такива порази, каквито в момента създават така нареченото ново богомилство. Вашето мнение? Ами аз не съм точно на същото мнение. Според мен всяка душа, която се отнеме от църквата, която е тяло Христово, т.е. всеки човек, който загуби връзката с Бога, защото когато Бог изпраща своето Слово, своя Син, Господ Иисус Христос на земята, единствения си Син, единородния, за да влезем в темата и за богомилството, нарочно наблягам на така, това божествено, на това разкриване на Бог за себе си, на нас, човеците, Той дойде на земята да ни изкупи от греха и от смъртта. Като чрез жертвата си на кръста, той ни осинови, той направи свои синове и дъщери. Това е най-общо казано. И когато човек има неправилна вяра, ако можем да го обясним по-лесно, това е все едно да вземеш неправилен път към някаква цел на твоето пътешествие. Тръгнал си за София, пък хващаш пътя за Варна, например. Няма как да стигнеш, трябва да си го правиш посоката. Това е правилната вяра. Тя насочва човека в целта на него, за негото пътуване. А целта на нашето пътуване, като Божие творение, т.е. целта на човешкия живот, това е да стигнем до Бога. По-скоро да направим място в нашето сърце, така че Бог да дойде в нас и да заживеем с Него. Защото, доколкото аз знам, че при богомилство се възприема, че Сатанил е също син на Бога. Да. Сега, ако трябва да влезем в темата конкретно за богомилите, разликата, има един интересен акцент, който само ще така насоча вниманието на зрителите на предаването ви, че западното общество и западните така наречени протестантски общности, много от тях се опитват или са представяли или представят в момента своето възникване въз основа на богомилите. Някои от тях на катари и така нататък. Албигойци, които съществуват, това е още 10-11 век, когато започват да се развиват тези ереси в лоното на римокатолическата общност, която също е ерес според православната църква, но за да обясни какво означава, може би, ерес, това е разделение от живота в Бога, с някаква цел. От живото тяло на църквата. На църквата. Все едно да се отреже един член от тялото, той умира, защото не приема живителните сили на тялото. И във връзка с ново богомилското учение, и с големия интерес, който възниква в обществото и опита за манипулация, и не само, и сериозната манипулация на извори, и на интерпретации, които граничат с фантастични
теории, по-скоро романизирани представи на това какво е богомилството, се професор Христов, който е професор в Софийския университет, Богословския факултет на Софийския университет, той е специалист по старогръцки, преводач от световно известна, така световно известно признат, превел е на български от старогръцки Аристотел, превел е Йоан Дамаскин, има, той пише за Исихазма, за Исихазма от 14-15 век. Да не навлизаме чак толкова навътре. Не, просто представям. Да, да, едно отклонение, защото много често в момента се среща израза, че Исихазма и богомилството са ги приравняват. Нека да обясним, има ли някакво сравняване между тези две учения? В средновековието имало опит да бъде прехвърлено на Исихазма, но нека да вървим наред. Да, да извинявам. Да. Значи, това е основ, той, е, той ще води проекта за богомилството и историята му в историята и в наши дни. Богомилството на изток и на запад. Проектът е много широк, има много учени, които са поканени. Това е много важно, тъй като вие си спомните, че в едно от нашите предавания, вашите предавания, аз вече го приемам като да се радвам. Много благодаря за само една отклонение, много благодаря за вниманието, което обръща и позволявате на, давате възможност на църквата и частно в мое име да изкажем истинското вероучение на църквата, а не изменено или изкривено под някаква форма. Тъй като това липсва, този форум липсва, има наистина телевизии, които представят предавания, но винаги съм бил благодарен за вашите, за вашата покана. И в случая и днес. Сега да се върнем на хората, които ще участват. Те са именити учени, известни, международни. Единият, както казах, е професор Иван Христов. Той ще, изследва изворите. Тоест, изворовия материал. Дали има и то от старогръцки език, т.е. от Византия. Ще има също и други специалисти по старогръцки език. Беше и професор Евстатиев. Да, професор Евстатиев с доцент Евстатиева. Те ще разглеждат, изворите от които произхождат от исляма, арабски извори, има и християнски арабски извори, тъй като знаете, че арабите преди да станат мюсюлмани, те повечето са били християни, голяма част, една част са били и езичници. Тоест, арабски извори от ислямски и от християнски произход, както и извори от османска Турция, тоест от Османската империя, ако трябва да бъдем точни, от османо-турски, също ще има, ще се разгледа точно този особенен дискурс, т.е. тази гледна точка на западните, християни, които ние ги приемаме за, това са протестанти и разни други евангелисти, да, но главно лутерани, тъй като те първи възникват в, те първи се отделят от Римокатолическата църква. А Англиканската църква, тя също не е витерис, според вас? Да не отпланяме, да, защото ще стане много, ако трябва ще говорим и по тази тема. Да. Значи има професор доктор Мартин Илерт, той ще говори за дискурса за богомилство в Западна Европа. Тоест, как се възприема богомилството, той имаше много интересна лекция в, в София и наистина показва, че има влияние, но има и осъзнати богослови, от които имат протестантско изповедание, които имат ясна представа за това какво е богомилство, въпреки че някои от тях го възприемат като начало на протестантизма, така да се каже, който се противопоставя на официалната църква. Известен професор, това е професор Димо Пенков, той се занимава с апологетика, неговата специалност е апологетиката, той е защита на вярата. Той ще насочи вниманието си в този проект в богословско-апологетическите аспекти на изучаване на богомилство. Тоест, аз ще бъда
в този отдел на ще разгледат, заедно ще работим с професор Пенков и с доктор, свещеник доктор Сава Кокудев, който също ще, който също ще разгледа систематизирането на богомилско, ще систематизира богомилското учение в, и различните проекта ще бъде по-широк и различните дуалистични ереси. Тоест, тези, които изповядват това общо учение за, на дуализма, т.е. че което се противопоставя на християнското учение, което казва, че светът и човекът са създадени от дявола, а не от Бог, което е напълно противно на библейското откровение. Т.е. човека е създаден от дявола в някои нюанси, в някои дуалистични учения, специално в богомилството се казва, че Бог вдъхнал в човека духа, но тялото така или иначе материята е изначално зло, което накрая, ако стане време, когато обобщим, ще покажем на нашите зрители какъв, какви са проблемите, какво произхожда от това учение. Друг такъв автор е, от който ще изследва средновековните български източници за богомилство, е професор Иван Билярски, също много известен. Професор Симеонова, значи тя ще разгледа християнството, богомилското учение и дуалистичните ереси от в византийската история и богословие и източници, което е много важно. Какво е влиянието реално на дуалистичните ерици в западното средновековие и влиянието на богомилите? Има още един свещеник, който е, който работи в Германия също, в университета Мартин Лутер Хале Витенберг, доктор Константин Аникин. Той ще разгледа ролята на богомилство в богословските дебати между пиетисти и лутерани и лутеранската ортодоксия. Т.е. ще се разгледа точно този аспект на влиянието на богомилското учение в западното общество. Не по-малко голямо, не по-малко важно е значението на професор Георги Минчев. Той работи в университета в Лоц, в Полша. Неговата тема беше на семинара романтизиране на богомилство в сръбската наука и култура и конкретно в съвременното общество. Те са превели на полски, на съвременен полски, на старобългарски език е представена беседа на богомилите против беседа на богомилите, беседа на презвитер Козма против, против богомилите. И професор Малгожета Сковронек, тя е в същия университет, тя също ще разгледа този въпрос на съвременното представяне и възприемане на богомилското учение в, в Полша. И тя има и добър поглед и в България. Има един много интересен автор също, който е докторант, Йонко Бонев. Той пък разглежда на богомилството в българската литература от първата половина на 20 век. Тоест, обхваща се един огромен период. Да, и период, и ареал, и голям кръг от научното познание в много сфери. Византийска история, средновековна българска история, средновековна литература, изворов материал. Има специалист, който ще работи и за извори, които са от сирийски, от копски и от староарменски. Тоест, много сериозно, много сериозен проект, който ще бъде в рамките на 3 години. И аз се радвам, че с така мой съвсем скромен принос и интерес пък съм поканен да участвам, за което и аз и благодарих на професор Христов, но още веднъж мога да му благодаря за неговата покана. Само пък да кажем, че вие сте поканили професор Иван Христов да дойде в Бургас. Да, поканен е. Той прие поканата. Ще ви кажа точно даже датата, мисля, че беше на 16 март в философския клуб
сигурно ще бъде ранния следобед. Лекцията ще бъде византийското богословие през 14 век, т.е. за есихазма. Ще се говори за есихазма. Лекцията ще бъде много така сериозна, много хубава. Поканата е от Стойчо Кьосев, който е шеф на философския клуб, така да се каже. И мисля, че би било хубаво да чуем един именит учен, който и дълбоко е потънал в темата и разбира така същината на тези движения и учения. Но да се върнем на... Това е моето мнение, че това е един вид феномен, защото най-голяма част от хората, които в момента се занимават с новобогомилство, това са от средното съсловие на нашето общество. Не само. И от, бих казал, че са много образовани хора. Да. Даже ако мога така да кажа, че много от образованите хора са изкушени от богомилството. Лекари, учители. Но аз мисля, че когато разберат, тъй като това е целта, всъщност ще има и един проект да си поставя още една цел, да се сведат до гражданите, до всички, които имат интерес от тези теми, от тази тема за богомилството и дуалистичните ереси, да се доведе до знанието им какви са изводите от работата на всички учени. Като ще се създаде сайт, в който ще се качат изворов материал, който ще бъде достъпен, свободен. Всеки, който иска, ще може да си свали определена литература и да изследва въпроса. И сега има достатъчно, литература, но когато се говори за богомилство, много малко хора се ползват от нея. Например, един голям изследовател, който в момента, той е починал отдавна, но в момента се преиздава многократно, е Йордан Иванов, той е професор. Той издава книгата «Богомилски книги и легенди». Има я, многократно е издавана. Просто искам да я покажа на нашите зрители. В нея са публикувани изворов материал от старобългарската литература, както има и латински преводи, както на Премолъжие Йоанновото Евангелие. Там в много ясна форма е описано какво е богомилското учение, а то в кратце представлява това, че какво е християнското учение, може би това първо трябва да кажем. Бог е сътворил човека и света, ние по своята природа, по своята същност сме добри, т.е. това е, ние сме нещо добро. Бог ни е създал с една цел, както казва в Стария Завет, още в Стария Завет, книга Левит, той казва, бъдете свети, както аз съм свет. Т.е. от нас се изисква да бъдем свети и тялото, и душата, целият човек. Докато богомилското учение, то е на другата страна, то е противоположно. Т.е. отделя материята от духа. Точно така. То казва, че материята е зло по своята същност, тъй като е сътворено от сатаната. Но те, например, не възприемат за грях раждането на човека. Точно обратното. В тайната книга на Богомилици казва, че раждането на човека, в раждането на човека и в зачеването му участва сатаната. Тоест, това е безумие. Тоест, ние едва ли не отричаме най-съкровените... Творението на Господ, там, човека. Това е най-важното нещо, най-съкровеното. Това е все едно отричаме човека изобщо. И къде е хуманизма, когато обявим, че човека е творение на сатаната? Дали казвам, че това е началото на хуманизма, поставило богомилство учение. Когато видим същината, разбираме, че няма нищо човешко. Хуманизъм означава човещина. Няма нищо човешко в това. Точно обратното. И затова богомилските ереси, защото тя не е еднозначна. И в нравствено отношение една част от тях пазят крайен аскетизъм, но не защото искат да се отделят от злото, а защото смятат, че материята е зло. А другите пък точно обратно, направо се предават на разврат, даже бих казал.
и тях не ги интересува нищо, тъй като смятат, че трябва по някакъв начин с тялото си да служат на дявола, на сатаната. Ако това е хуманно, то тогава не знам кое би било. Това би било странно, нали, като възприятие, като твърдение. Пак, предния път, когато разговаряхме и с доцент Вашкова, аз попитах това е религия или е учение? Ами, дали е религия или учение, според мен си е напълно самостоятелно религиозно-философско учение и религия. Да. Тъй като ако погледнем, всъщност това е интересното, че литургичните им практики, т.е. богослужебните практики са загубени на богомилите, тъй като те са били тайно извършвани. Въпреки че има един требник, който е запазен, който е преведен, така наречения каркасонски требник, но той не е точно богомилски, според някои е павликиански или други ерици, които се преместват на Запад и които имат също влияние на западния протестантизъм, така да се каже. Така че принципът е различен, духът е различен. Оттам и последствията от всяко учение те са или добри, или лоши. В случая аз приемам, че богомилството няма добро влияние на българското общество, точно обратното. То подпомага, според мен, разрушаването на българското общество и като държава, и като църква, и дори в най-така ниските социални отношения между хората, тъй като разделя обществото. Защото много често има едно разграничаване между православието и богомилството, защото писането на Кузма, Презвитер Кузма, това става в 13 век и вече в Константинопол няма православие, има католицизъм. Не, това е, значи Презвитер Кузма пише още 10 век. Това е по времето на свети цар Петър. Тогава се оформя богомилското учение. Ако трябва да направим една кратка ретроспекция как идва, той идва от Мала Азия. Тъй като римските императори, източните римски императори, така познати като Византийска империя, имат проблеми с манихеите. Първата ерес, която тя е основата на богомилството, това е манихейство. Те имат почти същото учение, но по-развито. То се развива главно в Персия, и оттам зазема почти целия свят и има много голямо развитие. То е преследвано в Римската империя, когато е преследвано и християнството. Има християнски учени, които са били манихеи преди да станат блажени Августин, преди да станат християни. Тоест, те са били изкушени също от манихейското учение. Но когато осъзнават какви са последствията, какво учението се отрича. И то се развива. После, тъй като се развива в различна среда, дали езическа, дали християнска, то придобива определени оттенъци, т.е. приема, тъй като то е синкретично по своя характер, т.е. ако трябва да използваме българска дума, то е смесено, това е еклектизъм. От тук взел нещо, от там взел нещо и го събрал. Мани... Както и съвременното. Точно така, само че то пък е повлияно изцяло от други са изворите, които и процесите, които го оформят. Тук е един псевдонационализъм измислен, който за мен е нездрав. Все едно да сложим за герой на, примерно, на българска държава, Мики Маус. Безмислено. Ние си имаме достатъчно големи герои на нашето общество, които са спомогнали за изграждането му, за запазването му, за развитието му. И този Мани, той е бил убит, между другото. Удрали са го и са му напълнили тялото със слама. Зороастрийците, това е в Персия. Те също са дуалистична ерес, но малко по-различна. После на то придобива християнски оттенък, когато идва в Мала Азия, стават павликиани. Или има две версии. Едната е, че се облягат на посланията на светия апостол Павел, а другата е, че има един Павел Самосадски, един епископ,
че на база на неговото учение се развиват. Аз си попитах, защото нали, през 12 век или в началото на 13 век, по времето управлението на Борил, също се прави... Да, това вече е късно. Тук вече е утвърдено сериозно учението на богомилите. Даже свети цар Петър пише писмо до византийския, до константинополския патриарх. Пише писмо и казва какво да правя. Тук вече има ереси, които ерес, нали, дуалистична, която се развива. Патриарха му отговаря много общо. Запазено е второто писмо на свети цар Петър към патриарха. Оттам се разбира за какво го е питал и какви са били въпросите му. Т.е. през целия период е имало някаква дуалистична учение. Точно, от историческа гледна точка се възприема, че цар Петър е и Василевс. Защото той е наследник на Симеон, който вече се е обявил за Василевс, който носи тази титла. А това е най-висшата титла в... Така е, едно е да се обявиш, друго е да те признаят. Той признава, че... Признав... Петър, Петър получава легално вече тези... Не Василевс, но се признава за управител за апостоли. Неговия син... когато е заловен в Константинопол, той е съблечен от одеждите на Василевс. И обувките му червени. Да, да, което също е това знак, че му отнемат титлата Василевс, т.е. цар на всички. Ами, обществото, сега нали, ние по история изучаваме, че има византийско робство. Ако се заровим дълбоко в историята, ще видим, че май не е било много робство. Българската аристокрация е била след падането на България, нали, първо при Иван Семиски беше горе, когато пада Плиска и после Западна България. 1971 година и после 2018 година. Да, и после, нали, когато пада. Реално, въпреки жестокото отношение на римляните, на Източната Римска империя към нас, те освояват цялото общество в иерархията на Римската империя, защото тя е християнска. И ние много бързо се вливаме в това общество. Местната аристокрация, тя се запазва на пълно правата, даже продължава... Много голяма част от тях са патрици, т.е. те са признати от Константинополската... Те са аристократи, да. Признават им. Даже има една история, която се разказва. Тя беше много интересна. Едни западни посланници ги отиват в Рим, в Константинопол, и българския посланник стои на трапезата на императора, пък там те са пратени на края на масата и излязат демонстративно. И какви стият тук да стоят на масата, така това е наследника на българския, нали, това са представителите на българския цар. Нали, и трябва да се съобразят с, т.е. имало е договорни отношения, но тук идеята е друга. А по-скоро, ако трябва да погледнем в един глобален... Когато погледнем и движението на идеите, вижда се, че ние не сме на някаква странич, някакъв придатък към съществуващия свят. Точно обратно. Да, доколкото на мен е известно, кан означава управител. Много често тук по нашите земи никой не е имало ханови. Нали, това е моето мнение. Е канови, което означава, че в Северна България, като патрици, като наследници на рода Дул, са им давали правото на управлението на северните граници и на Мизия основно. И по-късно една голяма част те увеличават своите имени. Дори вече има вътре бунтове между различните наследници на трона. Не смея да се впускам в тези спорове. Нали, ако погледнем движението на идеите от изток на запад, посоката е ясна. Персия, Мала Азия, оттам това е Римската империя, от Персийската в Римската, от Римската на Балканите, в западните части на Римската империя. Ние сме били западните части тук. Месемврия, Поморие, до Пловдив или Попол, той е бил централен град, Сердика също. По-късно едва са превзети от българските цари.
когато са превзети, те се отнасят хуманно към населението, не избиват всички. А историческите извори казват, че носителите на тези учения, на манихейско, павликянско, евтихияни и всякакви други, те с радост приемат служба при българските царе. Да. Бързо. Но то, по този начин пък става обмен на идеите. Това, с което аз съм се запознал, че арианството е в основата пък на католицизма. Като ерес също. Да не намесваме, защото ще стане прекалено широка нали, темата. Сега, какво е полезното за нас, според мен? Полезното е, че разглеждайки от толкова много аспекти богомилското учение, като част от дуалистичните ереси, разглеждайки неговото развитие, чисто историческо, как, откъде тръгва, на какви места се спира, какви ареали, какви територии, обема, къде е било проповядвано, как се е движило, защо нали, е било възприемано. Вече тук можем да потърсим и социалния характер на това учение. Това учение, ако трябва да бъдем откровени и до край да използваме, така да се каже, този проект, ние трябва да си дадем сметка, това е и към църквата, към себе си трябва да се обърнем, дали ние в някаква степен не сме подпомогнали развитието на това учение. Къде с бездействие, къде с, както каза и презвитер Кузма, с живот, който е неприличен, недостоен за християните. Тоест, ако ние искаме да видим всички страни на този процес, на тези проблеми, относно дуализма и влиянието му и отношението му с църквата и с християнското учение, ние трябва да направим всеобхватен анализ. И това е повод да погледнем и себе си. Тоест, да не се окаже така, че тези хора в средновековието, изкушени от, така както каза презвитер Кузма, от неприличния живот, така недостойния живот на епископите, на свещениците, на монасите, на християните, те да са се отделили от църквата за това. И когато вече стигнем до, така видим всички сфери на познанието от история, богословие, литературни източници, догматически, вероучителни източници, литургични източници, т.е. от богослужението, вече ние можем и от един чисто философски и нравствено-етичен, можем да направим един философски и нравствено-етичен анализ, защо съществуват, какви са основанията, какви са последствията. Може ли да се каже, че сега има повторение на тази тенденция, която е станала през 10-11 век и сега? Ами мисля, че има. За мен историята не е права линия, както е съвременната историография, нали, посока, нали, някакво развитие изцяло на обществото. А по-скоро, ако погледнем, ако прочетем, така, ще видим, че всъщност тя е по-скоро в кръг се движи. Тя се повтаря. И тъжното и страшното е, че ние не си вземаме поука. Тоест диаграмата има високо издигане на даден период и после рязко спадане. По-скоро всяко нещо се повтаря. Да. Правим и ние същи грешки, ако трябва така да го кажем. Например, например българската държава. Тя губи своята независимост поради не само поради слабите си политици, поради глупостта, която така проявява нашия народ изобщо, не знам защо. Ма то не е само той. Вижте, освен от гледна точка на религиозността и цялата история наистина е малко по някой път преиначена. Защото тук вече съм абсолютно убеден, че например на всеки ли се говори, че България пада под османското робство. Османското робство, например, през 1393 година, всъщност Созопол и цялото Южно Черноморие пада под османска власт през 1463 година. И освобождението на Созопол е през 1828-1829 година. И не може постоянно да се говори, че 500 години робство и така нататък. Имало е схема, която ясно разбирам какво казвате, приемам го, но какво от това?
400 години да е робството, пак е робство. Ние губим да. Всички, цялото общество губи, нямаме никаква администрация, никаква книжнина, никакви, в България не остава нито един управител, който е с българско самосъзнание. Единствените хора, които остават, които носят някаква светлинка, която мъждука, това са свещениците и тук там е до епископи е имало в Македония, но Охридската архиепископия се унищожава по политически причини. Но грешките, които ние правиме въпроса, тук целта не е само да обвиняваме другите за нашите грешки. То е ясно. Другите имат някакви цели, те си ги следват. Искат да унищожат България. Хубаво, те може да искат всичко. Ма ние какво правим България да прибъдва, християнската вяра да се развива, да се пази и хората да живеят този живот, който е начертан от Бога. От нас зависи това. Ако ние не правим тези грешки, аз мисля, че могат да се избегнат тези перипети сериозно. Нали, точно за това разглеждаме богомилството, защото това е част от унищожаването на държавността. Да, то е част от... Тоест, когато от това цяло, т.е. държава, вяра и общество, когато тя се разби, много по-лесно да се унищожи и държавата като цяло. Да, точно това е станало. Да, и сега в момента аз точно става. И сега става също, съгласен съм. Повтаря се нещата. Повтаря се, да. Просто историята е циклична. Да. А ние не се учим от грешките си. Това е може би най-големия урок, който трябва да извадим като извод, като поука. Че трябва, когато видим, че правим някаква грешка, да не я повтаряме, а да я поправяме. Точно за това тази програма, която сте започнали, да се даде отговор за този социален феномен ново богомилство и да се види къде са и грешките. Внимание, да, защото наистина, ако учените и хората от църквата не си подадат ръце и да видят къде е грешката, наистина може да бъде фатално за нашата държава. Това е идеята. Да се срещнат всички части на нашето общество в този форум, така да скажем, в този проект. Това е идеята. Накрая за това ще се постараем, аз нали, поне настоявам и пред колегите, да бъде изворите да бъдат сведени до обществото. Дали в предавания, дали в книги, дали с статии, но трябва и с... хората трябва да знаят истината. И вече всеки сам си взима решение. Да. Това е нали, свободния избор, той е основа и на християнския живот и на хуманизма. Нали, ако трябва да кажем, защото християнството е истинския хуманизъм. Да, да не се воюва. Значи, дори също тези хора, които са объркали, просто трябва да се видят да се върнат в луното на българската църква, православна църква. Да, ние каним всички. А не да се търси и да се воюва с тях. Ами вижте, то по същество, господин Николов, дори противопоставянето в мнение е някаква форма на война. Ако погледнем в един личен план, в едно семейство двама души се скарват, единия казва аз искам така, другия казва аз искам така и те се разделят. Тоест това е пак форма на война. Трябва да има разбирателство и приемане на доказателство от гледна точка в случая на логиката и на изворите. Библейски, дори богомилски, противохристиянски, защита на християнската вяра, да се види защо го правят тези хора това нещо, защо са готови да скъсат с църквата, много от тях защо са готови да скъсат и с християнската вяра изобщо, защото приемат исляма или стават католици и така. Ние виждаме, че в северните държави вече една голяма част от техните катедрални храмове станаха дискотеки, станаха банки, станаха да. Ресторанти. Това, да, за съжаление. Да, което... Еми този процес голям... върви вече 1000 години. Това нещо трябва да бъде като обица за нашата църква, че не трябва да се допускат. И за нашето общество. И за обществото и се разбира се. Аз мисля, че нашето общество е здраво все още. Да, на сравнение с тях наистина много. Да. Стъпали сме здраво на земята, не бива да подценяваме нашия народ. Всеки си има предвидите, всеки си има своите така недоразумения, да кажем, неправилни разбирания, но дълбоко в себе си народът е привързан към
естеството, към това, което Бог е сътворил, т.е. към човека като към човек, а не някакви измишлени, да го възприемаме като животно или още повече да му прибавяме някакви измислени качества, които реално не съществуват за нас. Защото отново искам, вече почти в края на нашето предаване, да кажем беседата, която ще изнесе професор Иван Христов на 16-ти, да. В библиотеката. Не, няма да бъде. Няма да бъде. Най-вероятно ще бъде в казиното. Да. Да, просто да поканим хората да дойдат, защото всъщност и си казва, това е сърцето на православието. Да, и на православието. Точно така, да. Най-вече. За да могат да видят, че има нещо подобно, или т.е. много по-различно от богомилството, но те не са еднакви, те не са със знак на равенство. И си казвам и богомилство. Не, не са. Не са. Християнското учение, откровение е напълно различно и от богомилското учение. И така, в края на преданието, не благодаря за поканата. Да. Бог да помага на всички. Благодаря, Йорче.